Здравейте, приятели! Аз съм Виктор и днес ще ви покажа как да добавим комета в Stellarium. Отидете на Configuration Window или натиснете F2. След което отидете на Plugin. Доменото отляво трябва да намерим къде е Solar System. След като го намерим, влизаме вътре. Отиваме на Solar System и натискаме ето тук. Избираме си астероид или комета да търсиме. След което си избираме и каталог и натискаме ето тук. И ето тук търсиме. Днешната комета, която търся е C2022E3. Натискаме ето тук и след това даваме Add Objects. И затваряме. За да намерим кометата, натискаме F3 или отиваме на Search Window. Пишеме C22E3 и натискаме Enter. И ето ни кометата появи се тук. За да видим кога ще е над хоризонта кометата, може да натиснем F5, да ни излезе това меню и да видим след колко часа ще е. След 1:30 ще е видима над хоризонта. Благодаря ви за вниманието, приятна вечер и до нови срещи!